Скъпи гости и приятели, няма къде да се кача, трябва да си купя един балкон още. Колегите мързелуват. Мога да ви помоля да ви приобща към нашата компания? Чакай да включи така ветото. Чакаме да почнеш. Нямам много неща за казване, но пък за сметка на това са много вълнуващи. От този балкон ме снимаха получисто гол. Сигурно тези съседи. Само може да им кажете Окей, това е шега. Искам да ви представя като добре дошла Аздис Ран, моята добра приятелка, топ модел на Исландия и съпруга на човекът, за който аз пък искам да се ожена. Това е Гари. Гари го няма. Do you understand everything? Yes. Става въпрос за такива деликатни неща. Също така искам да ви представя връзката с Исландия. Реших да я продължа с един невероятен серум. Това са мои приятели и клиенти, които идват от Велико Търново, но славата на продукта вече е в цяла България. Това е серумът Биоефект, който също е произведен от Исландия и ще дам думата за една минутка да ви приветства с добре дошли. Добре дошли на всички. Безкрайно благодаря за вниманието, което ми отделяте. Искам да кажа, че нашия продукт за сега е хит в цяла Европа и силно се надявам и съм убедена, че ще постигнем още по-добри резултати дори от Великобритания. Благодаря ви! Кой